Въпроси и отговори с Елин Топозаков. Гол в Шампионска лига или гол срещу ЦСКА? Гол срещу ЦСКА. Гол в първата или гол в последната минута? Последната, естествено. Автогол или червен картон? Червен картон. За или против ВАР? По-скоро за. Роналдиньо или Тиери Анри? Тиери Анри. Ибрахимович или Левандовски? Ибра. Меси или Роналдо? Роналдо все пак е роден на моята дата. Мбапе или Холанд? Мбапе. Най-труден противник срещу който сте играл? Зинедин Зидан. Любим отбор, освен Левски? От детството Милан и Холандия. И идол? Марко Ван Бастен.